Псалом 13 за диригента Давидов псалом. До кога, Господи, завинаги ли ще ме забравяш? До кога ще криеш лицето си от мене? До кога ще имам борба в душата си, болки в сърцето си всеки ден? До кога ще се превъзнася неприятелят ми над мене? Погледни, послушай ме, Господи, Боже мой! Просвети очите ми, да не би да заспя в смърт, да не би да рече неприятелят ми: надвих му, и да се зарадват противниците ми, когато се поклатя. Но аз се уповавам на Твоята милост и сърцето ми ще се радва в спасението Ти. Ще пея на Господа, защото се е показал щедър към мене. Амин. Псалом 119, буква Тав. Нека стигне вика ми до Тебе, Господи! Вразуми ме според Словото си. Нека стигне молбата ми до Тебе. Избави ме според Словото си. Устните ми ще изливат хваление, когато ме учиш на повеленията си. Езикът ми ще пее за Словото Ти, защото всички Твои заповеди са правда. Ръката Ти нека бъде готова да ми помогне, защото аз избрах Твоите заповеди. Копнея за Твоето спасение, Господи, и законът Ти е моя наслада. Нека живее душата ми и ще Те хвали, и нека ми помагат присъдите Ти. Скитах се като изгубена овца, потърси слугата си, защото не забравих Твоите заповеди.